Ти ми дай. Ама, това не върви тук. Много е тъмно. Много е тъмно тук за Но тук няма да е, там може би да светлинка. снимаме всички заедно. Обаче виж колко е запазено. Виж колко е запазено. И мерото. Да. И звездите. Гледайте нагоре. Чай да се сваля това, че да е речено на двойка. Не, ние по него се ориентираме. Вътре се занасяш, вътре. Чакай, че филмето превежда на светлето. Не, превежда. Не сме Трябва да е това. Може би, искате ли там да отидем по-светло да си направим? Да. Момичета, елате да се фотографираме. Don't shoot me, don't shoot me, don't shoot me, Ана! Носа троца! Кой ще снима? Айде!